Здравейте на всички! Искам да споделя опита на майка ми с лифтинг на лице, лифтинг на шия и блефаропластика, извършени в Истанбул от доктор Емине Демир. Това е личният опит на майка ми, всеки се възстановява различно, но ние искахме да споделим нашето пътуване. Майка ми се срещна за първи път с доктор Емине през юли месец 2025 година на събитие, организирано от Аполо Истанбул Мед в България. След консултацията майка ми хареса доктор Емине и реши да насрочи ден за операция. Тя пристигна в Истанбул на 16 декември. Транспорт, резервиран предварително от Аполо, я посрещна и я откара директно в болницата за кръвни изследвания. Аз бях с нея през цялото време, заедно с нашите преводачи Севи и Катя, които бяха невероятно полезни и успокояващи по време на целия ни престой в Истанбул. На следващия ден пристигнахме в болницата в 7 сутринта. Доктор Емине дойде и внимателно начерта водещите линии по лицето и шията на майка ми, по които след това ще работи. Малко по-късно анестезиологът дойде, разговаря се с нея и може би след половин час майка ми вече беше в операция. Операцията продължи около 4 часа и половина. Когато тя се върна в стаята си, беше подута, но се чувстваше добре и беше стабилна. Майка ми остана в болницата 2 нощи и доктор Емине я проверяваше всеки ден, което ни даде едно огромно спокойствие. На третия ден тя беше изписана и се прибра в хотела. След операцията бяха предписани антибиотик, ибупрофен, парацетамол, бромелаин, което е екстракт от ананас и намалява подуването, крем хаметан и силиконов гел за белези. Подуването беше силно, понякога дори страшно, особено в началото, но за наша изненада тя не изпитваше никаква болка. Няколко дни по-късно доктор Емине дойде в хотелската ни стая, нещо, което ние съвсем не очаквахме, за да прегледа майка ми и да премахне превръзките. След това й даде еластична компресионна лента, която да носи. Оттам нататък майка ми трябваше да нанася крем хаметан и крем за белези върху разрезите и да масажира зоната под брадичката ежедневно. 10 дни след операцията доктор Емине направи фракционен лазер на лицето на майка ми, което беше включено в цената, а 15 дни по-късно тя направи и ботокс на челото. Общата цена, която майка ми заплати, е 10 800 евро. Тя изглежда невероятно и е изключително доволна от резултата. Доктор Емине беше много внимателна, много мила и се грижеше за нея през целия процес. Преди процедурата майка ми се срещна с други пациенти, които са се оперирали при доктор Емине и това беше много важно и успокояващо за решението й. Ако планирате абдоминопластика, лифтинг на лице или какъвто и да е вид операция, преди да легнете под ножа, направете проучване. Кой е вашия лекар? Какви са неговите квалификации? Говорете с други пациенти. Това е изключително важно, защото вие заслужавате да се чувствате уверени в грижата, която получавате. Бъдете подготвени, задавайте въпроси и разберете какви са вашите опции, защото вашето здраве е ваша отговорност. Така че проучете, питайте и бъдете информирани. И отново това е нашият опит, всеки има различен път, но ние сме много благодарни и щастливи от резултата. Ако имате някакви въпроси, можете да ме питате абсолютно всичко, аз на всичко ще отговоря. Ако имате нужда от снимки преди и след операцията, също мога да ви изпратя. Благодаря, че бяхте с мен, до скоро!